Добре, че дойдохте, доктор Кръстев. Добър ден. Какво става тук, бе? Става вечер, купиво, докторе. Какво ли ако започна още тази годинка, сега е обяд и вечера? Това не е за доктора, за полиция. Хори, рожден ден ли има? Да, няма да имаме слушана метел тук. То побива за въртет и едва ще мали да приключваме. Злате, доктор Кръстев дойде. Здравейте, какво се случва? Прекаше ме някъде до вън! Мамо, ето си го си рада Василина! О, направо се умре! Добре, стига ли гърщини? Да ми ядеш гащите! Аре, яж ги, бе! Яж ги, бе! Здрасти, Ралица. Майка ти каза, че си много непослушна. Тук мирише на лайна, а ти изглеждаш отвратително. Кое момче ще те хареса? Ходи ми се до кенефа, отвържи ме от кревата. Това няма как да стане, Ралица. Имаш памперс, действай в леглото. Аз не съм Ралица. Да, виждам. Тя поне се къпеше. Сигурно помниш, че съм идвал и преди и слушахме Драгана Миркович. Аз съм отец Красев. Аз съм Чак Норис. А сега ме освободи да отида в кенефа. Ако си Чак Норис, ти ще докараш кенефа. Що за извратеняк си ти, Красев? Искаш ли да седа? Ще обърна клозета на обаки. Добре, действай. Мазен педал. Едно пиленце ми каза, че съвсем доскоро си слушала чалга. Отвари позорец и скачай, отче. Долу има дюшеци. Вдигни си гащите, Дамяне. Ще се спанеш. Тук беше и баба ти Атанаска. Омаза ми клозета. Тя идва често тук. Има навик да спи на чинията, но ти ще отидеш и ще удариш един парцал, нали? Да ми ядеш висящите кожички от петите. Щом познаваш баба ми. Кой е любимият ти турски сериал? Тя гледа само екшън. Не знаеш? Кажи ми да е. Кажи. Кой е?